Влезли сме в нова телевизия с мъжагите от Белканто. Влязохме да ги изненадаме вътре. Приключихме тук в нова телевизия и отиваме на обиколката. На обиколката с автобуса. С този прекрасен лилав автобус на X-Factor ще обикаляме различни места и на всяка една спирка ще се качва по един нов участник или повече. Гледайте само къде сме просто. Тук са и другите в автобуса на X-Factor. Ето го Тео, ето я и Християна. То тук не го познам, от Константин беше. Ето го Валето, ето я Анджи и... Ти кой си, бе? Ето го и най-олегналия той, нали, това онова. Олегнал, а не, това отземи Плоди, се бе. снимай ти. Дай. Имаме и... Стига, че си заразителна. Като някаква кокошка. Тя се вълнува в момента, много се вълнува. Все едно сме на морето. Hello, is it me you're looking for? I see in your eyes. I'm seeing your smile. Hey man. No, not that. I leave you being alone, but I know something happens gone. Здравейте! Ние сме супер! Пушито, пеем си, говорим си, забавляваме се. Утре е първият ни концерт на живо. Ще ни води на гости в Кипър, обещал е. Тук има много медии. Много медии, така. Дошли са да ни гледат, да ни снимат, Да ни слушат. да ни слушат. Уху! И така, и си имаме автобус. Абсолютно ние се чувстваме като най-големите звезди. Все пак сме в автобус, дами и господа, и то на два етажа. Аре на два етажа. Леле! Много прескача, значи в София има много дупки. Да падаме. Всеки се наставлява. И славно. Това да кажеш. X-Factor. Това е Супермен. Ние летим с автобуса. Да. Който много друси. Снимайте, точно Дали така. мисля много на хората, които ни подкрепят, защото те ни вдъхват много кураж. Защото X-Factor ни учи на много неща. Най-важното е да се изградим като артисти, да станем истински артисти на сцената. А това се получава само с много труд. Да бе, Анджи бе! Аз тук си изкарвам сърцето, ти какво направи? Здравей на камерата. Здравейте! Гледайте всичко от X-Factor в канала на шоуто в VBOX 7. Там е мястото да споделяте и да коментирате. Чакам!